Годината е 2002. Софийския градски съд Иван Митов и сестра му Димитринка се жалват от поземлената комисия в Банкя заради частична преработка на план за земеразделяне. Ощетени са с наследствена земеделска земя. 10 години по-късно Иван печели битката в съда, а държавата му дава 3800 лева за чакането като компенсация за бавното правосъдие. Приемлив вариант или компромис е новата процедура, която обезщетява? Приемлив вариант, защото в настоящият случай размерът на предложеното обезщетение не се различава драматично и драстично от практиката на Европейския съд по правата на човека. Тоест, ако говорим за понятия справедливост, колкото и относителни да са те, в настоящия случай моя доверител прецени, че това е обезщетение, което за него е в разумен размер и той не желае да влиза в пореден спор, който да е свързан с отделно исково производство. Днес анализът показва, че ако двамата потърпевши от бавното правосъдие имаха възможност да се разпореждат с наследството си, можеха дори да го продадат. А цените на недвижимите имоти преди икономическата криза сигурно биха им осигурили много по-висок доход. Самата възможност човек да разполага с собствеността си в конкретният случай не може да подлежи на отделен коментар относно това колко времето, фактора време, за да можеш ти да ползваш собствеността си. Тази процедура, така както е разписана в закона, изисква безкрайно отговорно отношение от лицата, които трябва да я спазват, а именно инспектората към Висшия съдебен съвет и министърът на правосъдието. Тази процедура би могла да бъде работеща процедура, ако 4-месечният срок за произнасяне от страна на инспектората се спазва, съответно общият срок на процедурата от 6 месеца се спазва, защото закона не предвижда санкции, ако този срок не бъде спазен. Ако този срок се спазва, ако от страна на Министерството на правосъдието, в частност министъра на правосъдието, се предлагат обезщетения, които действително стриктно съответстват на практиката на Европейския съд по правата на човек, ако те са справедливи с оглед на конкретните случаи, тази процедура би работила дори с несъвършенствата, които всички юристи сме склонни да коментираме при всяка една процедура. От друга страна, другото, което смятам, че е много важно, смятам, че също така от значение, за да бъде работеща тази процедура, са и два елемента, които настъпват след нейното приключване на практика. А именно, когато се предлага споразумение от страна на Министерството на правосъдието, заявителят има вариант да разпише споразумението, той го разписва, но според изрично посоченото споразумението, то влиза в сила от момента на подписването му от страна на министъра на правосъдието. В този смисъл много е важно да няма забавяне при подписване на тези споразумения, ако те вече са подписани от заявители от една страна, и от друга страна да се спазва стриктно срока от 3 месеца за изплащане на обезщетението. Защото ако един заявител не е доволен от предложеното му обезщетение, той действително разполага с възможността да тръгне по съдебен път. Не намирам, че това е правилният вариант, но разполага с тази възможност. Но помислете си за хипотезата, в която един заявител вече е разписал въпросното споразумение и очаква плащане. Да, споразумението е предвидено, че след изтичане на този 3-месечен срок започва да се начислява законна лихва, но сам разбирате, не е това същността на подобен тип процедура. Реализирането на права, които са предвидени в закона, не е пазарлък, казва днес адвокат Станимира Стойчева след края на 10-годишния спор в съда. Пояснява, че изплащането на обезщетение за забавено правосъдие е законова възможност човек да защити правата си. Всеки гражданин има право да прецени доколко предложеното му обезщетение съответства на практиката на Европейския съд по правата на човека, тя е публична, доколко удовлетворява неговата представа за справедливост и доколко той смята, че в едно следващо исково производство по закона за отговорността на държавата и общините за вреди, той би могъл да защити тезата си за по-голямо обезщетение. Проблемът не е в това, че министърът на правосъдието сам определя обезщетението, което не подлежи на договаряне. Според Станимира Стойчева, по-важното е, че министърът трябва да определя размера на компенсацията според практиката на съда в Страсбург. Възможно ли е обаче да се преговаря за сумата?
Винаги при едни преговори, за да се стигне до споразумение, се предполага съгласие на двете страни, постигнато общо съгласие. Ако от страна на Министерството на правосъдието предлагат обезщетение, което не удовлетворява заявителя, дори да влезем в хипотезата, предполагам, на безкрайни преговори, едва ли това би се променило. В този смисъл казвам, че е важно министъра на правосъдието отговорно да изпълни задължението си да предложи обезщетение съобразно практиката на Европейския съюз. Защото в противен случай това няма да е работещ механизъм. А идеята да бъде въведен в България беше за да бъде той работещ. Заради това страната ни беше задължена до 10 август 2012 година да въведе тази процедура, именно заради факта, че случаите на подадени жалби в Европейския съд в Страсбург за нарушено право по член 6, параграф 1 от Европейската конвенция са в едно голямо количество. В този смисъл въвеждането и на тази процедура, административната по закона за съдебната власт, и предвиждането на искова процедура по закона за отговорността на държавата и общините за вреди е с цел да има работещи механизми. В противен случай просто се създават механизми, но те не водят до реален резултат. От такива механизми нито в областта на правото, нито пък в която и да било друга сфера, предполагам, че има нужда. Всеки, който има право на обезщетение, подава заявленията до инспектората към Висшия съдебен съвет. Такса за това няма, а документите са в интернет. Разглеждат се заявления, подадени най-късно половин година след окончателното приключване на делото или досъдебното производство. Важно условие е да не е присъждано вече обезщетение за същото нарушение по друг ред.